Гимназия, която гради бъдещето, с традиция, визия и сърце. В подножието на хълмовете на Перник, където индустрията и трудолюбието винаги са били неразривна част от ежедневието, през 1965 година се ражда едно специално място – училище, създадено да обучава сърцати строители, вдъхновени техници и иноватори с мисъл за бъдещето. Това е началото на Средното политехническо училище по индустриално строителство с 3 паралелки и визионерския поглед на своя първи директор Михаил Михайлов. Скоро амбицията надраства възможностите на времето. В периода 1970-1976 година започва изграждането на нова, съвременна училищна сграда. Първата копка не е просто символ. Тя е дело на ръцете на ученици и учители, които заедно, тухла по тухла, създават дом на знанието и уменията. В този период училището е преименувано в СПТУ по промишлен и енергиен монтаж, отражение на технологичния напредък и широката перспектива пред младите специалисти. През 1979 година, под ръководството на директора инженер Куна Ганчева, започва сериозна модернизация. Кабинетите се оборудват, учебният процес става по-съвременен, практиката върви ръка за ръка с теорията. С идването на новото десетилетие, през 1990 година, училището отваря врати за нови специалности – монтажник на промишлени съоръжения и машини и строителство и архитектура. Това е повече от промяна в учебния план. Това е разширяване на хоризонта, още една възможност младите хора да намерят своя път чрез професията. На 9 юни 1993 година училището получава ново име – Техникум по строителство, а директорът Самуил Шенин насочва институцията към нови предизвикателства и възможности. Само 2 години по-късно, на 14 юни 1995 година, техникумът приема името на един от най-видните български архитекти – архитект Йордан Миланов. Така училището не само се свързва с величието на миналото, но и поставя пред себе си амбицията да гради със същия размах, естетика и професионализъм. Светът се променя с годините, но училището не спира да върви напред. През 2003 година официално е преобразувано в професионална гимназия по техника и строителство архитект Йордан Миланов, като запазва и разширява своята мисия – да създава кадри, готови да градят не само сгради, но и общество. През 2023 година, под ръководството на сегашния директор Цветелина Борисова, идва и едно от най-големите признания. С заповед на министъра на образованието и науката, гимназията получава статут на Център за високи постижения в професионалното образование и обучение. Гимназията става единствената избрана от област Перник и една от само 28 в цялата страна. Това е признание за десетилетия всеотдайна работа, за поколения учители и ученици, за традицията и иновацията, преплетени в едно. Винаги съм вярвала, че училището е това, което е, благодарение на хората преди нас. Онези, които са градили, мечтали и са вярвали в смисъла на образованието. Ние днес продължаваме тяхното дело и надграждаме със своя опит, отговаряйки на предизвикателствата на времето. Опитваме се да съхраним духа, който те са оставили и да го предадем нататъка на своите ученици и на тези, които ще дойдат след нас. Днес, повече от 60 години след основаването си, професионална гимназия по техника и строителство архитект Йордан Миланов в град Перник продължава да бъде съвременно, динамично и амбициозно училище,
което отговаря на предизвикателствата на новото време. С ясна визия за развитие, иновации в обучението и високо квалифициран преподавателски състав, гимназията остава верен проводник на знанието и професионализма. Изградени са 20 кабинета и работилници по теоретично и практическо обучение, снабдени с високотехнологично оборудване, 16 модерни кабинета по общообразователни предмети, 5 STEM лаборатории за наука, технологии, инженерство и математика, 6 високотехнологични свързани класни стаи, където бъдещето ще бъде ежедневие, многофункционална зала, библиотека и читалня, исторически музей, спортен комплекс. Това не е просто училище. Това е център на знанието, вдъхновението и иновацията, готов да посрещне следващите поколения строители, техници, архитекти, инженери, дизайнери, графици и реставратори. Професионална гимназия по техника и строителство е училище с минало, настояще и бъдеще.